Трябва ли да дадеш 350 евро, само за да имаш смарт функции в кухнята си? Абсолютно не! Аз съм от екипа на Watersol и днес ще ти покажа как да си улесниш живота и да скъсиш времето прекарано в кухнята. Споделям ви 5 причини защо да изберете сензорния кухненски смесител на Watersol. Разопаковаме нашия любим модел сензорен смесител. Първо, 100% хигиена. Край на мазните петна по крана, докато готвите. Докосвате го с лакът или предмишница и водата потича. Реагира само на кожа. Второ, намалено време за почистване. Не се налага да пипате дръжките с мръсни ръце, за да си пуснете водата. Трето, безопасност от наводнения. Има вграден таймер за 3 минути, който автоматично спира водата, а ти спестяваш литри вода. Четвърто, изработена от супермасивна стомана 304, тежи почти 3 кг, за разликата от ефтините смесители, които са леки и крехки. Покритието е така модерното ПВД, устойчиво на надраскване и отпечатъци от пръсти. Маркучът се издърпва до 40 см, за да стигне навсякъде, а главата сменя от нормална струя към душ за плодове. Пишете в коментарите кой цвят би паснал на вашата кухня и поръчайте своя смарт помощник на промо цена сега.